6 ή 7 που είναι το Чуваме ли се добре? Проба. Работи. Не е много силно, надявам се. Ще говоря... Няма да заставам пред колоната. Ще говоря и малко по-далеч от микрофона. Първо искам много-много да благодаря на всички вас, които дойдохте тук. Че сте толкова много, защото това показва, че гражданското общество на София се интересува от бъдещето на една от най-знаковите сгради на нашия град. Сграда, която повече от 100 години е символ на София. Сграда, която е единственият закрит пазар в нашия град и която трябва да остане закрит пазар в нашия град, а не безличен супермаркет. Благодаря ви, защото вярвам... Благодаря ви, защото вярвам, че подобен тип протести, подобен тип ясно изразяване на гражданска позиция са ключови не само за развитието на гражданското общество в София, но и за постигането на победи в каузи като днешната «Спаси халите». Това не е протест срещу някоя търговска верига, това не е протест срещу Kaufland, това не е протест против големия бизнес. Това е протест за запазване на функцията, на архитектурната стойност, на архитектурната цялост на халите в София. Това е протест за халите, не против някой. И аз отново ще повторя, че съм изключително щастлив за това, че виждам толкова много и то толкова млади хора тук, които са решили, че това им е по-важно, отколкото да правят нещо друго в работен ден, в топъл ден. Това не е протест само на гражданите, защото имаше ясни становища от професионални организации. Архитект Тодор Булев, който е председател на Съюза на архитектите в България, категорично се обяви против проекта, който беше представен. И смята, че халите могат да бъдат, могат да запазят своята функция като пазар за малки търговци, за наячи и фермери, които да продават своята продукция. Ще цитирам и двама известни български архитекти, архитект Христо Ганчев и архитект Николай Петков, които са автори на колектива, извършил последната голяма реставрация на халите. Според тях представения проект е неадекватен на високата културно-историческа стойност на сградата и постигнатият интегритет със съвременният културен пласт. Аз не мога да не съм съгласен с подобно изказване. Важно е да отбележим, че чухме и критиките. Това е частна собственост и частният собственик може да прави каквото си иска. Не! Частният собственик не може да прави каквото си иска, когато говорим за сграда, паметник на културата от национално значение. Тук е важно волята на обществото, волята на експертите, тяхното мнение да бъде чуто и съобразено, когато се взимат решения за бъдещето на сградата зад мен. Чухме критики, че текущото състояние на халите е лошо и протестирайки срещу този проект, искаме да се запази лошо и в бъдеще. Нищо подобно. Искаме халите да бъдат едно живо пространство, едно място, на което хората да предпочитат да идват със желание, да пазаруват със желание, да се чувстват добре в тях. Ние искаме халите да бъдат живо пространство на София, да бъдат биещото сърце на тази част на нашия град и да служат за мотор, за облагородяването на целия този квартал, който през последните десетилетия беше изцяло игнориран от към публични инвестиции, от към възможност за осигуряване на адекватна публична общинска среда. И в тази връзка, без да искам да политизирам по никакъв начин този протест, не можем да не се запитаме толкова дни след като обществото ври и кипи по тази тема, къде е кмета на София? Къде е Йорданка Фандъкова, за да каже какво иска да се случва с тази сграда, която само преди 20 години беше и общинска собственост, продадена при една много съмнителна сделка от един кмет, който беше после подведен и под отговорност. Къде се крие абдикиралият ни кмет, за да заяви позиция? Kaufland ли да бъде? Lidl? Била? Нещо друго? Да ги затворим? Да ги ремонтираме? Да ги купим? Да не ги купуваме? Какво е мнението на кмета Фандъкова? Не сме чули такова.
очаквам и се надявам всички вие, като граждани на този град, независимо за кого сте гласували, да окажете своя граждански натиск, за да чуем позицията на кмета на София, но останалите общински съветници, които аз поканих, но за съжаление не виждам мои колеги, поканихме и депутатите, избрани от София, за съжаление не виждам да са дошли депутати, а това е тема, която касае нашия град. Вярвам, че обединени, заедно, ще можем да променим този проект, ще можем да променим решението халите да се превърнат в безличен супермаркет, защото вярвам и съм убеден, че софиянци заслужаваме много повече от това, което ни се представя в този проект. Сигурен съм, че с помощта на експертите, с помощта на гражданския натиск ще постигнем нашия успех и още веднъж ви благодаря, че днес отделихте от своето време, за да дойдете. Ще дам думата на още някакво човека, които смятам, че ще кажат интересни неща, след което ви предлагам да направим и живата верига около сградата, за да покажем, че сме способни като общество да я опазим. Благодаря ви!